Чуя съм нови на Кофър Гилф, не ще играме на Майнкрафт. Еди кой си епизод сме? Чакай, само искам да се включа. Преди малко направих няколко светове. Ама така. Не пресня тези светове. Този път не само ние. Почваме. Тя почва. Сега напуснем Макс горе, Hasbro, Xbox Terminator, Steam BG, приятели, Mylor, Subscribe. Къде беше? Най-красив любен. Ето се върна. И да. Сега. Да. Най-малко се свързах с един приятел в този свет. Този свят се свързахме. Някакъв човек, който не има Стоянчо. Не знам как. Не знам. Стоянчо. Пише фен. Съм ти фен, съм ти така. Тебе. Още. Нещо бъксна. Малко сложих на пауза. Да, да знае. Не, това тук много тя при храната. Тук има ли храна? На кит. Не. Тук би трябва да има. Да. Точно. Днес искам да ви покажа за една сфера, която ви показах. Би трябва да помните. Тук картофчен поставям. Ще отиваме в една ферма. И ще беше натам, да, натам. Не обратно да кажа. Мисля, че натам, така че ще пълна натам. Ако виждам океан. Добре. Аз съзнавам, че го гледам, ще да ползвам тук отидем. Ето ме, връщаме се. Ако не ще ме с картофи, бриднах през мен. Съжалявам, че така нещо става с камерата. Никога пи така. Ако мислите защо става така нещо понякога с камерата, винаги когато снимам, излиза. За съжаление пи спря. Сега ще посадим малко. Тук е главната ферма. Тук ще стига. Тук ще има картофи. Малко. И така. И сега да поемаме пак. Връщаме се. Погледали сме за малко. Поемаме там. Леко. Ще минем напряко. Да, седим тук. Тук не чупим песък. И се слагаме на това. Добре. Тук вече е луя. Така, хора, луя на любен.
Ой. Догнал съм много. Аре, последно. Умираме. Се умираме за малко. Ако умираме за малко. И се връщаме. Се видите вътрешността на пясъка. И да. Бърз. Окей, на малко сме. И сега два пъти да ни ударят, да умираме. Не, 3 пъти да кажа, от 3 сме на този кръв. Ще се върнем от мен, да покажем нещо, което вие може да не го знаете още. Връщам се за малко. Връщаме се. А преди малко да ви кажа, че намерих малко обсидиан. И сега ще направим енчантинг тейбъл. И сега хора ще покажа една магия, как се прави енчантинг тейбъл, една магийка. Не казвате, че това не е магия, това си е магия. И сега гледайте. Абракадабра. Абракадабра. Чакайте. Абракадабра. Вижте какво има, бе? Сега видите нещо. Само искам да се оправя. Телепорт си. Додж. И да. Я enchanting table, алелуя. Там трябва малко лапс. Какво? Тук съм. Малко пауза. Въртаме хора отново. Вижте ли спича да кажа. Изига съм чампион. Неща. Кирката е така, кирката са хора. Тут това не му стигне. Ко? Има лапис. Ко? По-моему то съм чампинг. Не би трябвало да изберем свободно. Или път трябва да имам повече лапис. Как се енчантва? Добре. Добре. Снимам. Как се енчантва? Пишете в коментарите как се енчантва. Чакайте да видим. Не. Но ти по-меко, маслото аз и в нас маслото. Кашкавал има. Ядох кашкавал и сирен. Кашкавал има сирен на нас и една маленка участник. Добре. Участник. Слагаме лапис. Ага. Тук се слага лаписа. Това от червената бутилка, това е пасира. Значи, осъзнах как се енчантва. Protection. Ето как се енчантва. Efficiency.
Окей. Окей. Аз разбрах как се енчантва. И докато пакуваш, малко пауза. Ето. Ета. Връщаме с хората много. Иска да ви питам сега какво е да се чита. Който чита непрекъснато. Това е първи път, който читвам сега, ама няма да ви кажа какво читнах. Няма да ви кажа никога. Уха-ха-ха-ха. Малко читнах. Читам за нас. Тук, това може да се стрие. Как се стрие? Няма да кажа, ще го мисля хора. Читнах малко. Не се влиза вече от тук, а от тук. Бум шакалака, бум шакалака, бум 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 бум. Какво е да си читър? Да читаш. Иначе другите неща не ги как читна. Тия неща не ги читнах. Това не го читнах и това. Само тъма нещата. Тия неща не ги читнах. Да. Сега ще отръпя една кавичка. Бен футърбост, да спях Бен футърбост, това ли ще правиш? Бум! Само два удара. Кошка! Две кошки! Другава кошка. Къде бе кълпе? Цветно интересувам пред къщата. Ай, тук ни храната, да не забравяйте. Знаете да се абонирате за канала ми. И те хора, значи малко скъп. Да, и букаш там долу. Сега съм храната. Какво е? Пишете в коментарите дали съм читър или не. Аз казвам, че не съм. Но вие пишете в коментарите дали съм читър. И сега да ви кажа, следват малко реклами. Или пауза. Рекламите. Рекламите по ново, рекламите по Майнкрафт. Любен свърши, продължаваме. Пишете в коментарите дали съм читър. Важно. Колкото повече пишат читъри, те колкото повече пишат, че не съм читър, значи че не съм. Преценете дали